Той е на 40 години, но тялото му е на 28. Това не е магия, това е дисциплина. Кристиано Роналдо доказва, че успехът не е само талант, а и желязна дисциплина и рутина. На 40 години биологичната му възраст е 28 години и 9 месеца. Резултат от строг начин на живот. Затова днес ви представяме как изглежда един ден от живота на Кристиано Роналдо. Всеки ден Роналдо прави средно 17 000 крачки, спи по 7 часа, тренира по 3-4 часа на ден, 5 пъти седмично. Кристиано става рано сутрин, закусва със семейството си и следва първата тренировка за деня. Менюто на Кристиано е без захар и преработени храни. То включва яйца, авокадо, кисело мляко, плодове, пълнозърнести храни. Първата тренировка е интензивна – кардио, спринтове, експлозивност и ядро. Следва сериозно възстановяване – ледени вани, криотерапия, сауна, масажи и стречинг. През деня Кристиано не е само футболист, а е глобален бранд. Той прекарва деня си в бизнес срещи, интервюта и проекти. На обяд Кристиано предпочита чиста и здравословна храна, без газирано, алкохол и фастфуд. Любимите ястия на португалеца са риба, треска и пилешко месо. След обяд е време за семейството, тренировки с сина му Кристиано Джуниор и 90-минутна дрямка. След това следва втората тренировка за деня. Тя е за сила, гъвкавост и издръжливост. Вечер е време за лека вечеря, като сьомга, зеленчуци и киноа. След това е време за близките и неговите хобита. Кристиано Роналдо си ляга точно в 22 часа, а тайната му – постоянство, дисциплина и баланс. Кристиано Роналдо казва в едно интервю, че постоянството и дисциплината превръщат таланта в величие. Ако видеото ви е харесало и искате да ни подкрепите, може да ни последвате във Facebook, Instagram и TikTok.